Във Видин този път заявки за протест има от две формации. Едната от гражданска инициатива за магистрала от София до Видин. За това, защото цените на горивата в Северозападна България са най-високи в страната и колкото и невероятно да звучи, държавата има възможности и механизми да регулира това нещо. А другата от политическа партия, която е пуснала уведомление до община Видин за протестни действия за цялата идна седмица. Исканията остават същите. Като този път протестиращите ще поискат и оставката на кмета на Видин, заради това, че не е предприел действия за промяна на общия устройствен план на общината. Протестиращите се заканват дори с палатков лагер, ако никой не ги чуе. Козлодуй и Оряхово също въстават срещу системата на управление. Допитал съм до нашия кмет на община Козлодуй. Разрешено е всичко, имаме документи за абсолютно всичко, няма кой какво дори да дойде да ни проверят. В смисъл, ще има полиция при нас, също и те знаят, и в полицията са ходят, така че няма кой какво да ни каже. Добре, вие казахте, че още изчиствате детайлите. Предвиждате ли затваряне на пътни участъци? Ами предвидихме го, но смисъл, трябва да искаме информация, смисъл да я искаме от АПИ да ни позволят, но никой не вдига телефоните. Полицията ни каже, че трябва да се допитаме от тях, защото иначе ако затворим пътя, ще има актове, ще има заключени хора и просто казаха, че ще ни проведат като цяло протеста. Кога ви го казаха това нещо? В смисъл, кога ви ги обясниха тези неща? Ами вчера също ходих пак там при тях, те идваха при мен, разговаряхме по тези теми, обясниха ни за какво стана въпрос и те са полицията и те са причастни към нас. Но просто казах хората, че са от другата страна и няма как, но ми обясниха съвсем нормално, че ако затвориме пътя, си са после ще ги натиснат тях, за да почват да ни правят проблеми на нас. Протестът там е тази събота от 14 часа.